Ето, тук напред няма проблем. Па дай назад, че излезе! Ето, трябваше скорост. Къде напред, това изобщо не го мислехме. Слез колата ти, слез от колата. Слез от колата. Слез. Аз кача оттам. Петьо, днеска не е работно време. Дръбни са, Денчо. Айде. Ще мине оттам. За малко. Иди въртя, бе. Иди въртя, пускай на заря директно, бе. Малко остава. Няма въртяш. Обратен бе. Петьо, пак. Не, ще мине, бе. Ще мине, бе. Дай. Давай. Не, повече скорост му трябва. Ще минеш, спокойно, ние са пробва. Ама да не съм. Повече скорост трябва. Где ще обърнеш? Где ще подскочиш горе, ще обърнеш? Где ще обърнеш? Горе на... Да високото остава пред това. Ако имаше двама човека отзад, ще да мине. Не, Форестър ще мине, високия Форестър на спас ще мине.